Една зоологическа градина умрела мъжката горила. Седят на масата управител и заместник управител и се чуят как да решат проблема. Пари за нова няма. Мислят и заместник изведнъж казва: вика, шеф, имам една идея. Вика, не знам какво ще кажеш по въпроса. Но вика, давай бе, вижте, сме без изходица. Вика, какво ще кажеш, ще предложим на бай Пешо пазача да му дадем 200 кинти, едно шише ракия и той да го прави. Казал, ти лут ли си, век? Смешна история. Обаче помислил, друг вариант не идва. Отиват двамата и казват: бай Пешо, да те питаме нещо тук. Кажете, момчета, какво става? Абе, вика, съгласен ли си, вика, за 200 кинта и едно шише ракия да опънеш горилата? Бай Пешо мислил, вика, офертата не е лоша, момчета. Вика, дали ще мога да ми изчакате малко за парите?